Здравейте, Vivox7, аз съм OPG и това е първи епизод на как се прави. Започвам отново тази поредица. И така, в първи епизод ще ви покажа как се инсталира ето тази лента отгоре, наречена Nexus Dock. Попитаха ме, смисъл, поискаха видео, Amnesia Boy и Costal 7 или нещо такова се казва, потребителите, които поискаха. И така, за това ще покажа откъде да се изтеглите. Това е сайта www.instape.net/nexus.sp. ще има линк в описанието. Теглите, аз вече съм изтеглил каквото трябва. От тук се тегли долу from CNET. Да, тук и започва да се сваля. Така, ето. След това, което сте изтегли, го разархивирате. И след това просто инсталирате това XC. Аз няма да го инсталирам, защото вече имам. И ще ви се появи точно това. Може под различен вид. Но ето тези настройки тук. Може да сменяте темите. Ето виждате как може да стане под различни теми. Ето, например, може да стане ето така. Който както се го харесва, може да се поиграе, да се го направи по негов вкус и избор. Това също е яко. Всеки може да сменя каквото иска ефектите. Сега ще покажа ефектите, само да се избера как да го оставя. Така беше. Ето виждате как примига, когато посоча иконка. Тези ефекти могат да се сменят от тук. Ето осветяване, виждате как светват, като ги посоча. Сега ще ви покажа огнения ефект. Не, това не е огнения ефект. Ето го и него, виждате колко яко се получава. Ето вече знаете откъде да си изтеглите тази програма. Ще има линк. Ако имате въпроси, пишете в коментарите и предложения какво да покажа в следващите клипове. И така, довиждане от мен, OPG, и чакайте още клипове. Довиждане.